Великобритания забрани на чуждестранни студенти да водят семействата си в страната, дори да зависят пряко от тях за издръжка и грижи за малки деца. Лондон се реши на тази крайна мярка, за да се опита да намали рекордната в страната емиграция. Ще засегне ли забраната и български граждани? Сега ще научим от кореспондента ни в Англия, Павлина Трифонова. Поли, здравей, честита нова година, здрава и спокойна да е тя. Здравей, Лора! Честита на всички! Наистина здрава и спокойна! За съжаление, идва с лоши новини за българите, които търсят реализация на острова. Студентските визи бяха една от малкото възможности млади семейства да се преместят на острова след Брексит, след като Великобритания въведе и визова система за европейските граждани. Поиска от тях да идват само тези, които са много талантливи, много търсени като служители. Въведе и прак от 38 700 паунда годишна заплата за тези, които могат да дойдат на острова да работят. Затова и студентските визи бяха един от малката, даже може би единствения шанс младо семейство с деца да дойде на острова, ако един от родителите успее да се класира и бъде приет в английски университет и получи студентска виза. Това правеха и много други чужденци, с които българските граждани вече се заревновават буквално за престижните английски университети. Оказа се, че стотици хора са дошли с семействата си през последните две години точно по тези студентски маршрути, което накара и британските власти да вземат нещата под контрол, след като се сблъскаха с рекордна имиграция, която смятаха, че те ще успеят да овладеят благодарение на Брексит и при изпирането на свободното движение на европейски граждани, но се оказва, че 750 хиляди души повече са останали на острова през миналата година, което абсолютно шокира властите и те започнаха панически буквално да гледат откъде могат да се урежат и да се запушат тези пробойни в имиграционната система. Вътрешният министър Джеймс Кевърли беше подложен на сериозно атакуване в британския парламент. Той трябваше буквално пунктуално да обясни защо се прави всичко това. Нека да чуем какво той каза на британските депутати. From January 2024. От януари 2024 година се отменя правото на чуждестранните студенти да водят своите семейства, освен ако не идват за следдипломни и следователски курсове. Винаги сме се стремили да привличаме най-талантливите и най-добрите в света. Успяхме да направим така, че чуждестранните студенти вече да не се отклоняват от образователния си път, за да започнат работа преди да са завършили своето следване. Тези промени ще имат осезаемо развитие върху нетната миграция. Около 153 000 спонсорски визи са били издадени на лица, които се издържат от студенти през миналата година. Днес мога да обявя, че ще предприемем още по-строги мерки чрез изпълнението на план от 5 точки, за да ограничим още повече злоупотребите с имиграционната система. Това ще доведе до голямо намаляване на нетната миграция в Обединеното кралство. Очакванията са 300 хиляди по-малко души да могат да влязат тази година на острова. Дали това ще се случи, предстои да видим, тъй като все повече хора искат да дойдат в Обединеното кралство. В статистиката, която е за българските студенти, обаче се наблюдава спад. Около 70% по-малко са те вече на острова. И това е обяснимо, тъй като таксите за следване в английските университети скочиха значително след Брексит. Ако преди българските студенти плащаха 9500 паунда годишна такса, то сега трябва да плащат някъде около 30 000 и 35 000. Могат да си го позволят наистина само хората с доста сериозни доходи или пък които са много талантливи и успяват да вземат стипендия от някои от престижните университети, но продължава наистина да има голямо желание от българи да дойдат на острова и особено за най-престижните университети, като Оксфорд, като Кембридж. Нека не забравяме, че всъщност в топ 10 са 8 английски университета в Европа. Англия продължава да е много притегателна сила, въпреки че някои депутати казаха, че тя ще започне да губи
от прилива на таланти, точно заради такива имиграционни осложнения и затруднения, които ще изпитват все повече желаещите да дойдат на острова, да се образоват и най-вече да намерят и реализация, защото, както знаем, Великобритания и притегателно място за някои от най-големите мултинационални компании. Много българи се насочиха към Холандия, където е доста по-евтино да се следва, но пък там перспективите за реализация в големи мултинационални компании не са толкова сериозни, колкото са в Обединеното кралство. Благодарим ти, Поли, за тази информация. Следим и в новините подробности и детайли от теб по темата. А сега, уважаеми зрители,